слава да бъде името Ти и триедини Боже, поклон на святото Ти име. Отче святи и праведни, погледни милостиво на това наше малко събрание. Ние сме събрани в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашия Господ и Спасител, Исус Христос, и за това Те молиме, помилвай ни. Погледни на нас през кръвта на Исус, през жертвата на Божия Син, и приеми ни и благослови ни, Господи, имаме нужда от Твоето благословение. И според обещанието на Божието Слово в последно време ще изпратиш Сина Си, а след това ще изпратиш и Святия Дух да бъде между нас. Ето, ние Те молиме сега за този измъчен човек. Прости му греховете, каквото е съгрешил от малък до днес. Помилвай този човек. Господи, Ти си много милостив и много жалостив. И цари очите му, и цари краката му, и цари тялото му, и цари душата му, и цари духа му. Помилвай го, Господи, смили си за него. Моля Те за всеки един от нас, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Имаме нужда от благословение, от изцеление, радваме се, че между нас, Господи, са хора, които ги нямаше минали и по-миналия път. Ние Те молим да ги благословиш, да ги пазиш, да ги помилваш, да ги възстановяваш. Молим Те за сестра Имела и цари крака й, премахни болките. Господи, стават и такива неща в нашия живот. Ние сме човеци от плът. Ние ще се стараем и Те молим да ни помагаш да говорим истината. И само истината. Нито наляво, нито надясно. Никакви отклонения. Виждаме с очите си, виждаме с живота си, как се отклоняват и наляво, и надясно, и едни, и други. Но молим Те нас да ни пазиш, да не се отклоним, но да опазим вярата до край. До край да опазим пълното и чисто Христово Евангелие. Благодариме Ти, славиме Те, величаеме Те, молиме Те, благослови брат Димчо, благослови брат Иво, молиме Те, Господи, благослови и други брати и сестри, ако са били наранени от нашите проповеди, от нашето служение, благослови Поли и Димитър, не знам къде са, там където са, помилвай ги. Молиме Те, чуваме за Фичето, че е болна, смили се над нея и цария, макар тя да не ни идва на нашите събрания. Там където е, радваме се за този млад човек, че е излезнал от болницата, но Те молиме да укрепи здравето му и силите му. Молиме Те и за Тончо да го опазиш и да го употребяваш за благовестие в както в църквата за насърчение, така и в училището. И отново Те молим и за вероучение. Това, което за човеците е невъзможно, ние знаем, че от голямо, от високо място, от Страсбург или откъдето и да е, забраняват да се учи вероучение, за да не се разделят хората на отделни вероисповедания, но знаем, че ако Ти кажеш, България ще има вероучение, както има в Сърбия, както има в Дания, както има в други страни. Молиме Те и България да я благословиш, децата на България, с задължително вероучение. Амин. Това, което Ти ми откри, се оказа, че е истина. Аз вярвах, че е истина. И ето от Министерство на просветата са издали някаква книга, в която предлагат любов между момче и момче, и момиче и момиче. Господи, тия нечестивци да ги изметеш в името на Исус, Те молим, Отче Святи, от Министерство на просветата. Да отидат там, където им е мястото, не където да оскверняват децата на България. Намери им по-богато, по-платена работа, но не в Министерство на просветата. Очисти Министерство на просветата от хомосексуалисти, от лесбийки и от други развратници, които носят тая зараза върху децата и проклятие на децата на България. Молиме Те, застъпи си за децата на България, спомни си, Господи, за жертвите на България и молиме Те, Ти нареди, Ти помогни и на пастири, и на свещеници да започнат вероучения в училищата, за да може децата на България да бъдат опазени
да не отидат в вечния ад, защото натам са си запътили всички атеисти и антихристи. Ние те молиме през тези дни, когато ще изпомним за Твоите страдания, за Твоите мъки, за предателството и за възкресението ни, възкресението на Исус, и ние да възкръснем Духом, Господи, защото виждаме, че по църквите има отстъпление. Ние те молим и за събуждане на църквите в България. Смили се за църквата в България. Благослови служители, свещеници, пастири, дякони, монахини, монаси, всеки да се хване с пълна сериозност, да застане пред Теб и да измолиме милост за Твоя народ. Помилвай България. Опази страната ни от катастрофални земетресения, наводнения и други бедствия, които стават по целия свят. Молиме Те, утеши тия неколко стотин християни, избити в Шри-Ланка, в тия три църкви, взривили са ги. Ние Те молиме, Господи, убийците да бъдат разкрити, изобличени пред целия свят и да получат най-строго наказание, както каза председателя на Шри, президента на Шри-Ланка. Това не са човеци, те са по-лоши от животни, за да избиват деца и жени. Това са човеци, сатанисти, обладани от бесове. Затова те молиме Ти да ги разкриеш и да ги накажеш според Твоята воля. Смили се на труднините на загиналите наши брати и сестри в Шри-Ланка. Господи, опази България от подобни терористи и антихристи. Опази църквите си по целия свят. Да, Господи. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица. Бъди с нас, ръководи ни, пази ни, помагай ни, изобличавай ни, насърчавай ни, изцерявай ни, Господи, на силите. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица. Поклон на святото Ти име. Амин! За този човек, значи един едномоторен самолет стои до него. За кое това? Нали се моли за болестите му? Да, да. Един едномоторен самолет стои до него. Може би трябва да се качи и да излети? Да, да. А другото... Довери на Бога. За Министерство на образованието. Сградата се взриви. От тя се взривило. Министерство на образованието издава една книга на учениците по безопасен секс. Я показаха по телевизия. Кога? Сега бе, сега миналото седмица. Две момчета се целуват. И това е Министерство на образование. Не искат да направят. Показаха го по телевизор. Две момченца, двое до кръста, се целуват. Безопасен секс. А днеска има новия тентат. Чакай. В Шри-Ланка. Имам нещо да кажа. Кой? Имам нещо. Кажи го да кажи. Веручение, два пъти си молиш. Първия веручение. И се казва, зависи от управниците, а те зависят от Бога. И когато казара се въведе вероучение, чувам, пазете се от фарисейщини. Какво значи пазете се от фарисейщини? Да не искаме вероучение. Какво значи? Не знам, това чувам. Тълкуване на апостол, кажа, да. На вероучение. Сега, за нашия гост, този брат, виждам един огън, като вижте на... Огнище. Хора, една голема тенджера, нещо врит нея и вика, както се дигне по стари, тенджера нещо врит и върхова. Ами може да ври нещо в него. Човече, да. Има ли човек, когото да мрази? Чест.
Аз малко не чувам. Там за Фарисеев ти каза, че може да се доведат такива, да се заразат децата с такива учения на църквата преди време. Така са само ние, само наша църква и така. Има друг диплома, човек е завършено образование, паралелен курс в семинарията Свети Иван Рилски за свещени. А защо не си се, защо не са те ръкоположени за свещени? Чуваш ли го пак? Значи брат му бил починал и той се разболял. Аз съм починал в 1989. Ще се молим за тебе. Това удостоверение е хубаво, че си наясно с твоя работа. 496. Бъди моли се и очаквай известно. От грех свободен желаеш и ти, може чудно, сели кръвта на свободен желаеш и ти, пречудна мощина в кръвта. Можешь речь
Нас,
аз от лукави сатана, защо Твое заството на всички Ти си зареди. Продължаваме наред 15 глава от Евангелието според Свети Евангелист Лука. Приближаваха се при него всички митари и грешници да го слушат, а фарисеите и книжниците роптаха и казваха: Той приема грешници и яде с тях. Но Исус им каза тая притча: Кой от вас, имайки 100 овци, като изгуби една от тях, не остава 90-те и 9 пустинята и не тръгва поти загубената, докле я намери. И като я намери, вдига я на раменете си радостен и като дойде дома, свиква приятели и съседи им казва: Порадвайте се с мене, защото си намерих загубената овца. Казвам ви, че тъй и на небесата повече радост ще има за един кайса грешник, нежели за 99 праведници, които нямат нужда от покаяние. Или коя жена, имайки 10 драхми, ако загуби една, не запаля светило и не помита къщата и търси грижливо, докато я намери? А кога я намери, свиква приятелки и съседки и казва: Порадвайте се с мене, защото намерих си изгубената драхма. Такава радост, казва ви, бива пред ангелите Божии за един кайс се грешни. И още каза: Един човек имаше двама сина и по-млади от тях рече на баща си: Татко, дай ми дела, който ми се пада от имота. И бащата им раздели имота. Не след много дни младият син, като събра всичко, отиде в далечна страна и там прахоса имота си, като живееше разпътно. И след като той разпаля всичко, настана голям мор в оная страна и той изпадна в нужда. И отиде да се представи у едного от жителите на оная страна и той го прати по земите си да пасе свини. И той бе петинен да напълни корема си с рошкове, но що свините ядеха, но никой не му даваш. А като дойде в себе си, рече: Колко наемници у баща ми имат в изобилие хляб, пък аз от глад умирам. Ще стана и ще отида при баща си и ще му река: Татко, съгреших против небето и пред тебе и не съм вече достоен да се нарека твой син. Направи ме като един от наемниците си. И станато отиде при баща си и когато беше още далеч, видя го баща му и му домиля. И като се затече, хвърли се на шията му и го обцелува. А синът му рече: Татко, се греших против небето и пред тебе и не съм вече достоен да се нарека твой син. А бащата рече на слугите си: Изнесете най-хубавата премяна и го облечете и дайте пръстен на ръката му и обуща на нозете. Па докарайте и заколете уговореното теле, нека ядем и се веселим, защото той, мой син, мъртъв беше и оживя. Изгубен беше и се намери и взека да се веселят. А по-стария му син беше на нива. И навръщане, като наближаваше до къщи, чул песни и игри. И като повика едного от слугите, попита: Що е това? Той му рече: Брат ти си дойде и баща ти заклал военното теле, защото го прие здрав. Той се разсърди и не искаше да влезе, а баща му излезе и го канеше. Но той отговори на баща си и рече: Ето, аз толкова години ти служа и ни веднъж твоя заповед не пристъпих, а мене никога дори козле не си дал, за да се повеселя с приятелите си.
А като дойде тоя ти син, който прахоса имота ти с блудници, за него ти заклал гоеното теле. А той му рече: Чедо, ти си винаги с мене и всичко мое е твое. А трябваше да се зарадваме и развеселим за това, че тоя ти син мъртъв беше и оживя, изгубен беше и се намери. Амин. Амин. Митъри и грешници отиваха да слушат Господ Исус Христос, а фарисеите също отиваха да го слушат с единствената цел да го обвиняват, да го хванат в някоя дума, че е изгрешил някаква дума, да го обвиняват. И тук намериха повод, като не намериха какво да го обвиняват, решиха да го обвинят за това, че яде и пие с грешници. Яде и пие с грешници. И тук Господ им дава три притчи. Едната е за овцата, другата за драхмата и третата за блудния син. За да разберат, че не знам дали е така, дали те са били като голямия син и не са съгрешили, не са престъпили нито една заповед. Но само това обърнете внимание. Когато брат му си доде, той не го нарече брат. Той рече: твоя син. Той не го призна за брат. И това е трагедията на фарисейщината сега по целия свят. Ами вие сте били православни, ами вие не сте наши братя. Ама вие па сте били католици, ами вие не сте наши братя. Вие не сте наши брат. Какво означава това? Ами означава, че сме на... Заквасили с фарисейския квас. Мисли ви, наши братя са само тия, тук на Боли, на Ливада и тук на... Нали, това сме брати и сестри, а другите, а тия, дето са загинали в Шри-Ланка, не са ли наши брати? Наши брати и сестри. И така Господ им даде тия три примера, тия три притчи. Обърнете внимание, че той каза: остават 99 незаблудени овци и къде ги остава? Пустият. Да ги закара в кошарата и после да тръгне да търси загубено. А тя ги остави и като видя, че се е загубила овцата, тръгна да я търси. И като я намери, мета я на рамото си, зарадва се, отиде и събра приятелите и казва: радвайте се с мен, защото намерих загубената овца. Такава радост има на небето пред Божите ангели, когато един човек, една загубена овчица се кае. Една овца се кае. Но много често ние сме като големия син. Ние негодуваме. Ние негодуваме, че на небесата има радостен празник, че ангелите се радват. Защо? Защото много обичаме себе. Много обичаме себе. Ето, той е брат, яде и пие с грешници. Той отишъл еди къде си. Еди къде си. Една нощ сънувах сън, че съм на площадчето на Московска и Раковска и от небето слизат двама ангели. И единия ми казва: бяхме пратени да изцерим болните в доктор Лонг, но не можахме да ги изцерим, защото докато ние седехме там, пред цялото време те осъждаха православните. Ние не можахме ни. Затова ела сега с нас да влезем в Православната църква Света София, да изцерим болните, които са там. И това нещо аз го разказвам на брат Панчо, и той дали помни, ще си каже. И той като му го казах точно там на площада, и той се удари така по челото. Ей, точно така беше. Една стена. Станала една сестра да говори нещо против православните, против свещеници, и като се юрнаха всичките по нея, вика, и цялата служба вече в против православните християни. А вижте какво става в духовния свят. Ангелите стоят, слушат ги и те не могат да изцърят съди. Те не могат да изцърят горделивци, защото Бог се противи на горделивите. Ела с нас да изцериме болните в Света София. И аз отивам в неделя на църква, но си чуда какво да правя. Викам: Господи, какво да правя, на кого да говоря,
И той Бог си подрежда. Когато той нарежда, нещата се нареждат. Идва една сестра, Ксения, помниш ли? И тя идва и казва, абе тук не сме ви виждали, вие да не сте от провинцията. А викам, абе не съм от провинцията, обаче викам, сънувах един сън да дойда тук, в тая църква, защото ще дойдат двама ангели да изцерят болните, които са в църквата. Ами вика, ти да не си ясновидеца от Красно село. Некакъв ясновидец е появил. Викам, абе не съм никакъв ясновидец. Аз съм грешник като вас. Идвам тук и Господ ми каза да дойда, за да може да изцери болни. О, всички сме болни. И аз съм болна. Майка ми е парализирана. Сестра ми е болна. Тук има болни. И тя отиде при свещеника. А свещеника беше секретар на патриарха. Илия се казва. Отец Илия? А? Отец Илия? Илия, да. Да, той причисти пълно. И той каза, вика и те казва, абе тук е дошъл един човек, може ли да поговори нещо за вярата? Той вика, може, ама тогава имаше печки там, около печките. Може, но при едно условие. Какво е условие? Снахите да не се оплакват от свекървите, а свекървите да не одумват снахите. Само при това. Тук в Божия храм това не искам да става. Добре, добре, няма да се оплакваме, няма да одумваме. Събрахме се ние около печката, започнахме да говорим, разказах им аз съня, и Ксения казва, ами ела да отиде в нас, майка ми лежи парализирана. Доктор Кръстева каза, остават и 3-4 дни, пригответе всичко за погребение. Лицето е придобило вече маскообразен вид, не може да мига, не може да яде. Едната дъщеря я отваря устата, другата изсипа разни такива сокове, да може да глота, така живее. Освен това, паднала е от леглото и си чупила тазобедрена кост. И преди два дена дошли са лекарите от бърза помощ, казва, тя си отива, какво ще я мъчим да я оперирам, след два дена тя ще си замине. Отидахме ние там. С какво се занимавате вие? Я ми кажете, как благовествате ли? О, ние сме много вика ревностни православни християни, печати ми, вика, хороскопи и пръскаме по всички църкви и София. Вика, милички, имате ли много хороскопи? Имам. Я там, вика, ги запалете там на... Искате ли майка ми да... Искам. Запалете ги там на балкона да ги изгорите. Те ги запалиха, те дигнаха хората. Абе, какво става? Пожар ли става? Нема пожар. Помолихме се с една молитвичка, поговорихме и на стара здравка, помолихме се и аз си отидах на село. И се връщам другата неделя и си казвам, сигурно сега тия сестри, Снежана и това ще ги видя с черни кърпи, докторката е казала след 3-4 дни, майка им си замина, а те идват срещу мене и тичат усмихата, викам, какво? Се смете бе, майка ми умира. А, нема да умира. Нема да умира. И двете говорят едновременно. Казвам, моля ви се, не мога да ви разбера. И двете една по една говоре. И Ксения поша да говори и казвам, щом си излезе, майка ни стана от леглото и сега ще има и здрав. С чупен крак и крака и церен. Сега ще има и здрав. И каза веднага, като видиме, да те заведеме дома. И на четвъртия етаж, младо се едно живее там в един блок, отивам, натискам бутона, вратата се отваря и тя стигна вратата. И тя стигна вратата. Това го прави Господ. Какво станаме? Ами Господ ме изцери и ми каза, сега когато си изцерена, искам от мене, от тебе две неща. Много да ме прославаш и много да се молиш. Да се молиш за други. Помолихме се тоя ден за Ксения, раменните стави, целият гръбнак ошипен. Отива на лекар, снимат я и казват, много сте закъснявали, много сте се оставили, тревога е по-рано.
физиотерапията казва, ме подлага на страшни мъчения, инквизиция, да правя разни упражнения, не става нищо. По същия начин, вечерта се помолихме, на другия ден Ксения търчи, нема болки, нема шипове, снимате, шиповете се изпарили. И сега, доктор Лонг имаше, се събираха там, едно женско събрание, и ми казват на мен, Панчо също ходеше в доктор Лонг, и казват, брат Петре, знаеш ли какво говорят доктор Лонг? Петър Велев е отстъпил, той е ходил в Света София. Петър Велев е отстъпил от вярата и влезнал в Света София. Големите светци от доктор Лонг, големите светци, отстъпил е бе, човек отстъпил. Викам, добре, нека съм отстъпил. Трябва да говорим истината, съжалявам, че трябва да го кажа, но ние трябва да говорим истината, независимо от това да ни хулят, да правят каквото си искат. Тия три сестри се изповядаха при архимандрит Серафим, Царство му небесно. Той е написал много, три книги за нашата вяра, за нашата любов, за нашата надежда. Много хубави книги, много стихотворения хубави. Отиват при него трите радостни. Той се е молил за тях няколко пъти, изповядват се при него, молят се, но нищо не става. И те радостни отиват и казват, живи и здрави сме, ето е майка ми и тя жива и здрава. Кой се моли за? Ами един брат, вика, не го познаваме, Петър Велев. Няма да го поздравявате. Това и царение не е от Бога. Това и царение не е от Бога. Няма да го поздравяват. И те ме срещат на площада пред Александър Невски, като сега си спомням. Какво да правим сега, брате? Архимандрит Серафим каза да не те поздравя. А ние какво да правим? Ние при него си изповядвам. Викам, не се притеснявай. Не, нема да ме боли, ако не ме поздравяват. Изобщо нема да ме боли. Нали сте здрави? Славете Бога, прославяйте Бога, по мен не ме поздравяват, аз не съм толкова важен, че да ме поздравяват. И по едно време Ксения се замисли. Абе, аз мисля да направим нещо друго. Какво? Ще те поздравяваме, ама на него нема да му казвам. Виждате ли какво се получава? Ще те поздравяваме, но на него нема да му казвам. Защо бе? Защо бе, брати и сестри? Защото само ние сме прави. Само сме ние. А защо? Откъде идва тая година? От това, че ние много работиме, че ние много се трудиме, че ние много сме направили за вярата и за Бога. А какво сме направили? Нищо. Аз ти го направих това. Ти, царени, аз ти ги направих. Господ ги направи. Той ги направи. Мога ли аз тая жена? Я тук надолу живее доктор Кръстева и тя ме извика, отидахме там при нея и казва, при това заболяване е мъртва цялата нервна система. Пълна парализация. Не може да мърне ни крак, ни ръка. Цялата нервна система е мъртва. Нервите не регенерират. Когато извадат нерв, той не може да порасне. Нали, като ти устрижат косата, ще ти порасте друга коса, ама нерва извадат ли го край? Не може. Освен това, при нейното заболяване имаше мъртви мозъчни клетки. Тя вече беше си загубила ума, не знаеше какво говори. Сега е съвършено здрав човек. И въпросът беше на доктор Кръстев. Кой регенерира мъртвите клетки на Здравка Петрова? И аз се питам, имате ли Евангелие? Да, има. Може ли да ми отворите 11 глава от Йоанна и царението на Лазар? И тя отвори, там почна да чете и пита, вие сте лекарка, нали? Да. Ако някой човек е от 4 дни в моргата, можете ли да му регенерирате нервните и мозъчни клетки? Ма какво говориш от 4 дни? Ами, ето, Лазар беше от 4 дни гроба. Лазар е излез вън. Една дума на Господ. Ами, това също е. Господ е казал, здравче, стани и от сега да ме
да се молиш и да ме прославяш. Това и Господ ти е говорил. Ставай, Здравка, и тя става. Ма и крака и мика чупени, ми и крака и чупени и зарастал. Това е положение. Но като си валеше дъжд, той заваля после. Аз много докъсно останах при те и заваля дъжд и мъжа и да ме изпрати до трамвая с чадъра по пътя и ми казва: Петре, аз съм офицер от Държавна сигурност. Аз съм офицер от Държавна сигурност. Във всички църкви имаме информатори. Много те моля, пази се от хората. Знаете ли, че в съдния ден Господ ще го изправи, той е офицер от Държавна сигурност, пред доносниците, ще каже. Виждате ли този човек? Този човек предупреди моя служител, а вие ходите и го клепете и го там доносничите срещу мен. Това ви казвам, това е истината. И така трябва да говорим истината. Без да замазваме работа. Без да замазваме неща. Дито, нали, било от Държавна сигурност, негова си работа, Господ ще го съди, но той човек ме предупреди. Във всички църкви има информация. Пази се от човека. Исус се пазеше от човека. И тези информатори не знаят къде пътуват. Те не знаят за къде пътуват. И така, не се притеснявайте от това, че ще ви кажат: вие сте отпаднали, вие сте отстъпили, вие сте еди какви си, да говори кой каквото си иска. Но ние самите знаеме дали сме отстъпили. Самите знаеме дали сме се отрекли, дали сме се оплашили да кажем, че сме християни. От нас това иска Господ. Като ни попитат, казва апостол Павел, да сме готови да дадем отговор на всеки, който ни пита, за нашата надежда. Каква е нашата надежда? Вярата в Исус, вечен живот. Казваме истината, по-натам не се притеснявайте. И така, да не би, защо се отклоних тук, да не би и ние да постъпваме като тия човеци, които казват: той е отпаднал от вярата, няма да го поздравявате. Защо? Ами защото е ходил при православните. А православните няма да го поздравяват, защото е ходил там при евангелските християни. Един 50-тен пастир ми казва: ти ли ще ми даваш акъл, бе? Аз знам, ти си ходил при баптистите ви. И колкото съм ходил при баптистите? А какви са тия баптисти, бе? Какви са тия баптисти? Християни, мои брати и сестри. Ти ще ми даваш акъл, вика, ходил си при баптистите. Аз не искам да давам акъл на никого. Но пак да се върнем на този блуден син. Другите две сте наясно. Радва се Господ за всяка душичка, която се кае. Радва се за един грешник, който... Милост Господи! А защо е така? Защото митарите и фарисеите и големите грешници, когато ги докосне словото, те знаят какво представляват. И знаят, че пътуват зада. И знаят, че няма спасение, няма друг начин, освен да извикат Господи милост. А тия, които мислят, че са спазвали всичките законни правила като големия син: нищо не съм нарушил никога твоя заповед. Вярвате ли, че фарисеите не са нарушили никога Христова заповед? Никога. Безгрешни. Безгрешните фарисеи. И затова Исус им казва: митарите и блудниците преварват ви в небесното царство, а вие ще останете вън. Тия, дето се имат и за много правен. Затова и ние да внимаваме, никого да не презираме, защото една човешка душа е много скъпа за Бога. Ако някой отвърне някой от лошия път, ще покрие много грехове. Ние не знаем какво става в духовния свят. Една душичка,
да се отвърне, да се върне от лошия път и да тръгне в пътя на истината. Това е нещо много ценно пред Господ. Това е, което е важно и ние трябва да го правим, трябва да работим, трябва да се стараем. Има една картина от Рембрандт, Блудният син, не знам дали сте виждали. Блудният син се завръща, баща му го е прегърнал, той така, обувките му са на парцали, целия в дрипи. Това е бил блудният син. Обърнете внимание как постъпи бащата. Той каза, ще отиде и ще му каже, не съм достоен да се нареча твой син. Приеми ме като един от наймниците ти. Но когато отиде при него и каза, тате, не съм достоен да се нареча твой син, баща му го прекъсна. До тук. До тук. Прегърна го за колете огоеното теле. Радвайте се и веселете се, защото той е мой син. Мъртъв беше. Мъртъв и оживя. Имах един сън, че виждам от една планина, горе има светен град, от града излизат хора, излизат надолу, върват надолу и долу е полето, така ми се даде долу камарци от планината, полето, а полето е море. Нагазват до глезени, до колене, до пояс, до куша и потъват хиляди по хиляди огромни тълпи по 5-6 души в 5-6 редици надолу и всичко затъва. И аз отивам и ги дърпам. Абе, не виждате ли къде отивате, бе? Абе, спрете се, бе! Абе, вижте, всички ще загинете, бе! Абе, спрете се! Те обаче не ме чуват. Върват напред, лицата им, дрехите им сиви. Сиви като олол. И пътуват. Аз се ужасих, като видях, че не ме чуват, че не ви обръщат внимание и си помислих. Това са движещи се мъртъвци. Това са движещи се мъртъвци, които пътуват за ада и за бездна. Това са невярващите хора. Това са. И сега, молим се за нашия народ. Молим се Господ да даде, да излее духа си, да се спасяват нови души. Трудат се. Това, което прави, може да го критикуват. Той е митрополит Николай в Пловдив. Прави много нещо. Всека вечер, всеки ден, по цял ден има богослужение. По цял ден се четат мъдрости от светите, от си, от мъдрите, нали, които са били свети Азлато, свети Василий и други мъдрици. Само мъдрости. И сега човек, ако иска, ще отвори телевизор, ще отвори компютъра, ще си слуша и все едно, че е на църква. Няма оправдание. Няма оправдание. Но какъв беше въпроса на Данаил и беше защо толкова голямо е злото, а по-малко е доброто? Защото е посято злото на земята. И хората, едни сеят добро, а други сеят зло. Едни сеят добро, други сеят зло. Ето ги, тия сеят зло там, в Шри-Ланка, взривяват, три църкви са взривили, два хотела, взривяват, сеят зло и сеят омраза срещу тях. Сега тия може да са една банда от 20 души, обаче тия хора в Шри-Ланка ще намразят мюсюлманите докато са живи. Ще ги мразят. Както ние знаем, България имала случай, когато баши бузуци са избивали цели села. И тия села толкова години от тогава не могат да обичат турците, не могат да обичат баши бузуците. Ето какво сеят? Омраза! И затова нека ние да се огледаме. Какво сееме срещу православните християни? Любов или омраза? Какво се е?
и да видим и дали не сме и ние като този син, който сме редовни на църква, молим се, редовно се причитаваме и като дойде некои такъв с оплескани дрехи, полен, пиян и така нататък, как ще го погледнем и ще кажем, той е твой син, изяде имота ти, той е твой син, но той може да е Божий син, а ние може да не сме. Той е, дето е пропаднал, той е пияница или някакъв, пропаднал, загубил всичко, за кой скоро говорих и там за някакъв човек, нали, починал баща му, починала майка, починал и той е останал сам на улица и се пропил и тръгнал по този път и няма кой да му помогне. Кой да му помогне? Църква. И като влезе такъв човек в църквата, не ми говори, нали, идват и при нас, верно е, много хитруват, но идват и други, които наистина, наистина са в потеснение, има ко да едат, имат, излизат от затвора. Вчера дали ме лъжат в събота двама, дойдоха, казаха, че излизат от Кърмиковци от затвора. Добрич, нямат пари да се върнат. Нямат пари, 5 лева нямат за влака да отидат да се върнат. За затвора се изкарват пари доста. Моля? Изкарват се пари там, в затвора. Затвора се изкарват пари. Като работа. Ако работят, да, но единия явно беше психично болен. Той не беше добре един. И аз знам този съвет. Не им давай, защото като ги настървиш, после не може да се отървеш от те. После не може да се отървеш от такива човеки. Обаче ние трябва да преценяваме и да проверяваме нещата, както е, дали е така, дали не е така. И какво трябва ние да правим от тия три притчи? Когато се кае нов човек, какво да правим? Да се радваме, да се веселиме. Да се радваме, че нов човек търси Бога. Интересува се. Хората не са наясно, не знаят. Много хора не знаят. Не знаят кого да търсят и какво да търсят. И затова трябва ние да бъдем подобни на бащата. Вместо да следваме примера на по-големия син. А по-големия син символизира фарисеите и книжниците, които мислеха, че не са нарушили нито една заповед на Бога, че те спазват всичко, стриктно и така нататък. И ако е така, нали, щом не са нарушили никаква негова заповед, те ще бъдат негови синове и ще наследат вечния живот. Само че не знаем дали е така. Защото Исус казва горко им, които се представяте за праведни, а сърцата ви са сърцата ви са пълни с грях. Да ни пази Господ, да не се опитваме да се правим направено. Да не се опитваме. Но, има ли тая опасност много християни да отидат в света като блудния син? Има млади християни, които казват, сега ще отида в Испания, в Холандия, в Америка. Ще отида там и ще напечела много пари. Но не винаги се получава така. Дори да напечелиш много пари, ако загубиш душата си, какво ще ползва? А тук Господ не ни е оставил гладни и жадни. По нашите амбиции някой път са по-големи за земните работи, да натрупаме по-големи пари, да си купим по-голем апартамент, по-луксозна кола. Сега казаха по телевизията, вчера католиците празнуват Възкресение Христово и папата е посъветвал хората да не лъмтат за много пари, да не лъмтат за лукс.
да не тичат към лукса, а да обърнат по-големо внимание на ближния си, да помогнат с каквото могат. Така и ние ще кажем същото. Не тичайте по много голем лукс. Нема полза от него. Нема никаква полза от него. Вие знаете, Руса, я познавате, нали? Руса отиде в Швеция да гледа едно бебе. Една българка беше се оженила за швед. И когато отива там, нали, посреща е тази жена, мисля, че в Стокхолм беше, и вижда, че тя живее в много луксозен апартамент. Огромен, луксозен, обзаведен по последната мода. И казва, блазете, напусна България и сега дойде тук и живееш в дворец. А тя отговорила, не Руса, не живея в дворец, аз живея в луксозен затвор. Моя живот тук е затворваше си. Ти не знаеш какво става с мен. Аз съм в затвор. Луксозен затвор. И това много хора се стараят да достигнат до този луксозен затвор, да се затворят вътре, да се успокоят и като видят всичко позлатено, всичко подредено, викат ето, слава на Бога, сега имам за много години яш пи и се весели. Нали? Знаете какво му каза Господ? На тоя дето каза, имам за много години. И така не означава това, че ние трябва да спрем да работиме, да ни мързи да работиме, защото Господ казва да се работи. Да се работи, да се прави работа и за другите, да може и други хора да намерят работа и са благословени тия, които правят това. Но целта на живота ни да не бъде материалното преуспяване, защото тогава се получава поклонение на друг Бог. Отстъпление, бавно, дявол е много хитър и човека почва да служи на един друг Бог, който Исус го нарече как? Мамон. Мамон. А е невъзможно. Исус казва, не е възможно човек да служи на двамата, на тия двама богове. Или на единия, или на другия. Сега много се говори по църквите за този просперитет, но той е въдичка. Дявола фърля една въдичка на просперитета, човека се фаща, той го изтегля и му казва, утре още, докато му вземе душата. Докато му вземе душата, нямаме нищо против благословението на труда ни, на това, което произвеждаме, на това, което работиме, но той финансов просперитет е дяволско, директно ви казвам, дяволско учение, защото го видяхме при Валентина. Видяхме го. Тя е повтарала по стотици пъти едни мантри. Днеска давам тия пари. Тя с майки са продали някаква гърсиньера или буксиньера и дават голяма част там на тия младежките лидери. Давам тия пари. Тия пари да минат през пространството, през космичеството пространство и да ми се върнат умножени хилядократни в лева и евро. Или в долари ли беше. И това се повтара хиляди пъти. Тази жена си отиде и не можа да се покая искрено. И аз мисля, че тя си отиде, когато изнесохме Господна вечера и тя се развика срещу нас и на другия ден си замина. Не и за нас ме Господновица, викаме, кроти се, смири се, взимаш Господна вечера, а другия ден тя намериха, ще си я забирам. И видях какво представлява това финансов просперитет. Капан над дявол. Капан. Може да даваш, може да дадеш за благословение. Наистина, който ще дава, ще дава, ще жаде. Ама
да даваш 1000 лева и после да искаш 20 000, Бог да ти ги върне, няма да ти ги върне. Няма да ти ги върне. Добре, ако нещо по прочетеното не разгледахме, защото читам, че на всички е ясно за драхмата, намерила е жената, помела е къща, намерила се една драхма и е казала, радвайте се, нали, намерих си загубената драхма. Така и човек може да е загубил нещо и като го намери, се радва, че го е намерил. Нали? Така и ангелите се радват, когато някой намери Бога, когато някой се върне при своя Творец и извика, милост Господи. И така ние ще се молим и сега има само една бележка за вероучение. И тук има някаква... нещо за помазание ли? Или оставено така? Имате дума, кажи, брат. Първата притча за овците. Добре, аз ще взема. Да, точно. Първата притча за овците, се така създава впечатлението, че пастира оставя другите на произвола и тръгва само тази да търси, която се е загубила. Но не е така. А така пише, че ги оставя. Оставя ги и то в пустиня. В пустинята. Заедно. А на всички са заедно. Значи стадото е много особено нещо. При стадото от овци, например, всички стоят заедно. Отидете и пробвайте да ги разделите. Стоят заедно. И те по този начин, между другото, това е и за нас, че заедно, в този смисъл, не в стадния смисъл, сега ако една хукне на някъде, примерно и в някакво дере, както свините, уния, в които са влезли злите духове, нали, хукват и се издават всичките, защото стадното чувство, хукнали са няколко, примерно, и останалите се сърте. Не по този начин, а по другия начин е сравнена и църквата с стадото. Защото стоейки заедно, те се пасят. Тъй, че той като ги оставя така външния смисъл, пастира, ги оставя на сигурно място, те са заедно. Не може да се каже, че тя ги пренебрегва и отива да вземе само едната и другите се разпиляват и... Да се разпиляват, се правят кой си. Да, примерно. Ама не е така. Ма те може да 99 праведника. Такава е идеята, но такива праведници, които са в църквата, които са заедно. Това, което казваш, гледах, един бил, вчера ли беше, с тия един лъв, напада един пиво. И качи се върху него и търси тук да го захапе, знае къде е артерията, да му изтече кръвта или да го задуши. Един път тук го паща за това, за носа, да не може да диша, за тук носа. И тоя бивол вече загива. И като дойдоха други биволи, и като подгониха лъва и лъва, дим да го нема. И тоя бивол го спаси. Другите дойдоха, разпъдиха лъвата. И лъва е най-страшният. Ама когато те са едини, кажи, брати. Може би ние се намираме в чуждо место, в чуждо сграда. Абе, не е хубаво метлата там да стои до Богородица. Защото да се върхме и да... Метлата подпира прозореца, бе, трябва. Нека да подпира, бе, как ще стои до Богородица, бе, това не е. Това да ни е проблема. Съжаляваме, че не сме го забравили. Слава Богу, че има такива да... Забележи. Кажи, брат. Иване, казвай. Георги.
А? Георги. Георги. Той? Георги е. Ама пише Иван. А, брат ти е Иван. Не, Георги пише. Имаш документ тук, че си Иван. Георги пише, как не е верно. А, може би Иван Георгиев, да не. Георги е Димовска. Георги си? Да. Добре, Георги. Не помним е сега след малко. Ми се спива, защото аз съм си казал един багаж. Иска да тръгва. Иска да си има багаж, съм оставил. Къде имаш багаж? Някъде. Айде да се помолим, той че оставил багажа. Така да ме даде такова само. Седи, седи. Господи, молим се за нашия брат Георги. Мили се за него. След самогрута на брат му, той се е изринал духовно, завършил е съкратен курс за свещеник, но не е могъл да се посъществи като такъв твой служител. Ние те молим и сега, изпаднал е в тежко състояние, физическо, може би и духовно, ти знаеш всичко, но той е дошъл тук, в Божия храм, да се помоли за милост, за защита. И затова ние те молим да го укрепиш дух и тяло, да изцелиш краката, да изцелиш тялото, да изцелиш душата. Господи, да го помилваш, да го развърш от всеки болестен зъл дух и да го пустиш, да бъде свободен. Сили го дай. Молим и ти, души свати, изпълни го със силата. От тук да си излезне, да му олекнало от това, което го измъчва и го тормози, да излезне и да тръгне и да усети, че ти си се докоснал до него. Докосни го, душа на истината. Изпълни го със сила, изпълни го със здраве и цари го, Господи. В Твоите рани го оставя. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Един свещеник. Моля? Свещеник в черно расло, с черна пилимявка върви. И може би трябва да ходиш на църква. Да, чакай, има още не. Брат Петре, значи като се молим за човека, в началото виждаме един бик такъв черен, магневен. Да. И като се молиме, някак си успокои се и все едно нека го фана да го водим. Успокои и го поведе. Ще се променят нещата. Ще се променят. Вярвай. Да. Тук ли живееш някъде? Наблизо ли? Казала, какво? Брат Петре? Да. Виждам някаква икона, обаче не мога да разбера на какъв светия, но някакси, нали те имат тук орел. Не орел. Като шалче слагат, това е като образ на Светия Дух. Значи това нещо почва да свети тук така, преметното през рамото. Ами не знам. Някой светия ще ти помогне. Да, а кой е не знае, защото той свети. Не мога, не мога да разпознаеш. Пояса е власт. Пояса е власт. Я мога познаеш свети. На мене ми е помогнал свети мина. Краката ми отичаха и сега съм добре. Аз съм мога да свети мина, свети Петър съм се мога. И на свети мина съм се мога и на свети Петър съм се мога. На свети Петър? Ай, на свети Петър. Добре. Добре. Вярвай, че Господ ще подейства. Тая светлина ще дойде върху тебе. Която я вижда брат. А той дявол, бика, е вързан и някой го е. Болестният дух, Господ го е измъкнал и го е повел. А как се казва това, което слагат свещеници? Не го знам. Има фелон, има сатус. Фелон, примерно, се казва, а това е епизод. Абе, препаска, нека пояс, пояс, нека пояс. А тази омофора? Пояс, който може да бъде. Нещо подобно, обаче без кръст, брат, е така от една страна. Нещо подобно, обаче без кръст, брат. Фелон. Е, е това. Абе, това е на дяковите ги слава. Дяковите в църквата имат, когато
Част от такава литература, че това изобразява Светия Дух, ама дали е така? Какво? Изобразява му Светия Дух, когато така е. Е, това е власт, власт, някаква църковна власт, на която Господ му е дал на дякона, някаква власт. Пояс. Добре. Господ с тебе, ставай ръка. Айде. Опа. Да те надигне. Йорди, не бой се, поповай на Бога. Добре. Добре. От Бога напред. Нема ли си багаж? Да. А, нещо ти му се ще ви кажеш нещо. Страси. За вчера ли? А? За вчера ли? За вчерашния брат? Да. Не, не, не. Ще ти да си спомним, има време, не има. Да, добре. Добре, малко ще те може. Добре. Кажи, кажи. Не за мен, че имам проблеми и аз с костната система и с мускулите, болки и в поставите. Костни? Да. Постави. Да, и в гръбнака и в краката. Добре, ще те помоля. Кажи. Ами аз ще потрувам петък и да се помолим да пристигна жива и здрава и да се върна жива и здрава. Добре, ще ти помоля да бъде. А Владимире, радвам, че си между нас. И аз се радвам, моля да си молите за мен, който желая, да не ме бъдат, да не ме бъдат лъжливи духове. Чаве ти, ти га ръчах. Това за всички вече. За Даниел, за Даниел, да? Даниел има упорита кашлица. Кашлица? Да. За Даниел, да. Добре, Даниел. За Христо, за да? Духовна защита. Защита. А Елия? За Василка, тумор в бъбрека, има болки, кървене. Василка, тумор в бъбрека. А коя Василка? Ми, тя е на наша сестра, майка. А ние не я заедно? Да, но така дава и е сестрата мирния договор, че не е там, но... Кръстена ли? Да. Кръстена. Образование, кръстена. Тумор. Смятат, че е доброкачествено от бъбрека, да, бъбрек. Но притиска, върви, да, мъчително е. И за Искра, нашата докторка, за задумяване. А, добре. За задумяване и за мене. За тебе, за Искра, за задумяване, да. А, извинявай, Йоан. За Кирил да се помолиме. Нали, Господ да го пази, да го напътства и за моята работа, защото почна нова реколта вече. Да, приближава време. Да, почна вече. А, почна. Да, е коприва. Започва с това за работата. Добре. Не моля го за работа. А, кажите. Кажа, че ще да се щита на църквата в първи най-дънска, че пастор Виктор Вилче се търси медицинска сестра, която може да поставя системи. И понеже видях, че сестра и ме мъжка е тук, за пастор Виктор Вилче... Да, да, разбрах, търсат медицинска сестра, която да го поставя системи. Ами сега... Добре, трябва да се обадате, ако искате, защото тя е много дежурства. Да, да, много дежурства и плюс това и аз самата изгарях. А, има и други медицински, скри лекар. Да. Добре, Лора, кажи. Аз ходих до болницата и ви казах или на личния лекар, или на хирург, ама аз нямам личен лекар. А ти нямаш личен лекар? Еми не знам, аз не знам, някой от вас, личният си лекар, да го помоли да приемат и нея. Нямаш осигуровки, така ли? Да, защото нямам осигуровки от няколко години. Тогава ще отидеш на спешен кабинет, като нямаш осигуровки. Там няма да ти откажат според мен. Чули ли какво ти казах? Ма
Отиваш в политиката на спешния плащане. По принцип в спешния кабинет не би трябвало да откажете, но не знам. Плащане има как? Има плащане. За спешния кабинет говорим. Не, спешния кабинет не би трябвало да откажат, ако е спешен случай. Ако не може да плащаш? Брат Антонио, ако не можеш да плащаш? Не знам. Не ходиш? Следващия момент е лобна. Това, мен работиш. Еми... Тежавате ли на хирург някакъв доктор? Един пирогов. Пирогов, ако отидеш в поликлиниката, може би ще обслужи. Да, пирогов спешно. Еми да се молим за тази буца или цицина. Ами ще се молим да се стопи, да се махне. Буцата и цицината се стопява с молитва и пост. А, че знаят. Рецепт. 10 години се мъчих не с една буца, а с много буци и накрая всичко изчезна без хирург, без нищо. Само с молитва и пост. Сега е време за пост, тази седмица е добре да се пост. Аз поне опитам. Не е само заради поста, някак си. То си идва. Ами може ли това нещо да идва като атака на противник? Той не иска да пости, той иска да вземи да пие. Особено пост в Божия име. Да, добре. Да се молим тогава. Благодарим и ти, Господи, че си ги събрал в Твоето име. В това отцветено място, да, където се принасят молитви в Твоето име, където се служи на живия Бог. Ние те молиме да бъдеш милостив към, защото всички ние съгрешаваме с думи, с мисли, с дела, с поведение. Прости ни греховете, очисти ни от всяка неправда, разруши всяка клетва, всяко проклятие, всяко заклинание. Амин. Разруши делата на магьосници, на антихристи, на сатанисти, които кълнат християните. Върни ги назад, за да се покаят и те да спасат душите си. Молим и те, Господи, за тези нужди, които беха представени сега. Молим и те отново за този човек, изпрати го със Твоя дух, прати ангела си да го придружава този човек, Георгието пълно, спасително покаяние и царение. Амин. Молим и те, благослови Даниел, помилвай го, освободи го от настинката, освободи го от, ако има грипни бактерии, да измрат. Молим и те за този 18 годишен младеж Иван, който е с много висока температура, ми се обадиха там, където е. Изцери го и помилвай го, Господи, ако ти е съгрешил, прости греховете му и подари спасително покаяние. Милост за Владимир, радваме се, че го виждаме между нас и те молим за пълно божествено изцерение на Владимир, на Кирил, на Елена и на брат му Кирил. Развържи го този дявол на хазарт. Молим и те за сестра Теменушка, и за нейната работа, за защита в работата и на семейството, за брат Панталей. Защити ги, опази ги, Господи. Милост за Лора, Господи, стопи това образование на главата й. Ти си мощен и силен да го премахнеш и да я оперираш. Ето нея. Искат личен лекар, искат осигуровки. Тя не е работила. Знаеш какво е състоянието на този дом. Моля те, Господи, покажи милост от нея и Твоите ангели да извършат тая операция и това образование да се стопи и да изчезне. Молим и те за Виктор Вилчев, смири се над него, да се намери такава медицинска сестра, която да му слага системите. Молим и те, Господи, за Емилия. Молим и те да и цариш от тия болки в ставите, в костите, в цялото тяло.
дяволе, болести души, който атакуваш костите и ставите на страна милия, в името на Исус напусти тялото й. Напусти душата й, напусти дома й. Отивай там, където Бог ти е определил място. Не се връщай, не обреждай друга душа. Господи, молиме те, наистина има оплаквали, че са се засилили, активирали се сатанисти, магиосници и сега около Възкресение Христово, направи делата им нищожни. Моля те, върни клетвите им на главите им, да се покаят и да паднат клетвите им върху телата им, да душите им да се спасат и да видят, че не може да се кълнат Божиите люде и Божия народ. Ето, много хора се оплакват от някаква немощ и това е сатанинско нападение и ние те молим и да го отбиеш с твоите ангели и херовими и да ги пропъдиш тия нечестиви духове, които атакуват телата на християните. Благослови домовете ни, Господи, отново те молим за брат Иво и неговото семейство, жена му, дъщеря му, баща му и брат Тимчо също и за него. Освободи го от това дух на гняв, да не се гневи, когато пътува по пътищата поради нарушаването, а и самия той нарушава правилата. Затова те молиме да дадеш мир в душата му, да благослови брат му, който е в чужбина, да не се заплете там с пияници и блудници и да поеде имота на баща си като блудния син. Опази го там, Господи, завери го с вярващи хора. Във всяка европейска страна има християни. Молим те, бъди милостив към нас грешните. Смили се за нас това, което ние сме се грешили с думи, мисли, дела. Волно и неволно прости греховете ни. И ни дай сили ние да прощаваме и да се радваме, когато някой нова душичка, некои голям грешник се кае. Господи, да не мислиме осъдително за него, но да го приемаме и да му помагаме. Молим те, Господи, да опазиш църквата си на това място, Воли на Ливада, навсякъде, където се събират двама и трима в Твоето име. Моля те, Господи, да пази църквата си от духа на Антихриста, от духа на лъже пророка, от духа на този свят, да не се промаква вече, защото виждаме, че вече някои църкви са станали като естрадни театри, като сатирични театри, където хората се забавляват и забравят да прославят своя Бог. Господи, затова сега ние стоим пред Тебе и Те славиме, Господарю на Вселената, който сътвори всичко в този свят и всичката тая вселена е дело на ръцете Ти. Слава да бъде името Ти. Свят, свят си Господ, Бог Савов. Слава, чест и поклон на името Ти. Прославяме Ти, Исусе Христе, Сине Божий, Царю на царете и Господар на господарите. Слава да бъде името Ти. Прослави се и в България, Господи. Прослави името си в България. Господи, простирай ръцете си и царявай болни. Възкресявай мъртви. Господи, да си слави името Ти в страната ни и по целия свят. Слава и на Тебе, животворящи душе, святи, чрез когото всичко, което е на тая планета, диша, живее и съществува. Молим Ти, дай живот на уния, наши брати и сестри, които духовно са умряли, които са заспали духовно. Събуди, Господи, стадото си, молим Ти, Исусе, смили се на Твоя народ. Молим Ти за израелския народ, защити ги, защото враговете им са много. Защити уния християни, срещу които са настръхнали антихристи, сатанисти, магиосници, защити ги, Господи. Молим и Ти нашите братя и сестри в Шри-Ланка, които са подложени на жестоко преследване.
укрепи ги, защити ги, а тие които се преминават, приеми ги вселенията на праведните, под престола на Бога, облечи ги в бял и чист висон. Слава да бъде нимито ти, благодарими ти, славими ти, величаеми ти, свята Тройца, един Бог в три лица. Славими ти и те величаеме, Господи на силите. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. Помилвай ни, прости греховете ни. Утеши ни, насърчи ни, изобличи ни, изцери ни и спаси ни, Господи. Слава да бъде нимито ти, благодарими ти. Амин. Господи на силите, благодарими ти. Поклон на святото ти име и сега. Желаем всички заедно, Отче святи и праведни, да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се моли. И като се молим и да казваме: Отче наш, кой си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но и върни нас от лукавия, защото е Твое царството, и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Словото всичко е само, който заради нас човеците и заради нашето спасение слез от небесата и се въплатил в Дух Свети, и Дева Мария, и станат човек, и бе разнат за нас при Понтия Пилата, и си страда, и бе погребан, и възкръснат третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто те поклоняваме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, селенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Стойте така. Господи, молим те за нашата сестра има проблем с здравето. Ти, че си си казала, повярвалите ще полагат ръце на болни, болните ще бъдат здрави. Ние те молим и това слово, което излезе от Твоето уста да дойде върху нашите сестра и да изпълни това, което, за което то е предназначено. Също си казал, че уния, които повярват, с името ти ще изгонят пресове. И ако това е болестен дух, сега като седина с тялото Христово и Христовия дух, заповядват ти болестни души да напуснеш тяло, костите, ставите на моята сестра и да отидеш там, където Бог ти е определил място. Да напуснеш душата, да напуснеш духа, да напуснеш дома и да отидеш там, където Бог ти е определил място.
Моля се, изпобилвая и целия, Господи съвършено, амена, но на името си дай слава. Господи, молим те, мили си за нашата сестра, помилвая, спасия и целия. Амин. Господи, молим те за Твоя раб и отдал, мили си за него, Господи. Разпърси го този тяло, което ще измъчва. Душе, болестен, зъл, нечист, който измъчва Божия раб Йордан. Напусти тялото му. Амин. Диви там трето порти, април нас ми не се връщи в връщи. В името на Исус напусти тялото му. Амин. Господи, молим се за тази сестра Василка, която сестра Елия предложи. Молим те да се смириш над нея. Да й простиш греховете, да й цариш тялото й и да я помилваш, както и всички други, които Ти, Господи, ги познаваш и си записал имената им на небесата и в момента имат проблеми. Ние те молиме за тия сестри, които минават през изпитания за Розалия. Смили се над нейната дъщеря, ето тя изгуби. Съпруга си, смили се на това семейство. Ми молим те за Петка от Добрич и тя остана така мъжа и си замина. Молим те и нея я помилва и благословия, спасия. Господи, благослови и води към спасително покаяние. Молим те за това момче, което е в Добриче и психично болно. И нито дядо му, нито баща му, нито майка му не знаят какво да правят с него. Помогни, Господи, да дойде на себе си, да почне да се грижи за себе си, да се труди. Ти си мощен да го развалиш и да го освободиш. А и църквата там говори, Господи, на хора, които да се погрижат за това семейство. Молим те и за тези сестри от Варна, които са в утеснение, изгонени от работа, изхвърлени от роднините си, болни с болни болки в стомаха и на други места. Бъди милостив с тях, защити всички, които са в утеснение. Бъди с всички нас, благослови ни. Защити ни, опази ни, домовете ни опази от лъже пророци, от лъже христи, от магьосници, от сатанисти, от антихристи. Господи, опази домовете ни, благослови роднините ни, пади с нас, Господи, през тази страстна седмица, да си спомняме за Твоите страдания. Молим те, освободи ни от този дух на немощ, който мнозина се оплакват. Слава да бъде името Ти. И накрая те молим и за вероучение. Господи, ще продължаваме да се молим и за вероучение на Твоя народ. Децата на България имат нужда от вероучение. Докосни министър, председатели, президенти и тия, от които зависи, да се застъпат за децата на България. Смили се, Господи, над дечицата, за да може от мънички да бъдат запознати и заведени при Тебе, понеже Ти каза, доведете децата да дойдат при Мене. А както някога, така и сега, мнозина им пречат да дойдат при Тебе, като лъжат, че те не разбират, но те разбират по-добре и от нас. Затова те молим и децата на България да бъдат заведени при Тебе. Молим те, Господи, слава да бъде името Ти. Амин. Амин. Добре. Тръг. И тя, като нямаш време, да сложиш хляб в устата си.
Да, сметка какво говори. Защото който ви прокълне, проклет ще бъде. Много хора не го разбират, че христалите са усиновени от Аврам и който ги прокълне и става проклет. Това е истина. Казвай това. По-близко да се чуе и тук. За сестра Лора, като се молеше, там за лекар и чувам това. Да не бърза. Това чувам това. Да не бърза, не се плаши от това. Все пак те трябва да прегледат. Което е образование, масло и това е. Сега. Сестра Емилия, като се молеше с болки краката, понеже аз имам болки и дойде благодат. Като кажа за нея, аз викам и мене господи. Аз забрах един човек да не бъде хора. Няма любов при изобличението на това човек. А, прекрасно. И когато почнах да славиш Бога, свят, свят си Господи, свят, свят си Господи, аз като карам колата тук днес и други ден, чувам това. Слава, слава на Христа, тук, сега и през вечността. Слава, слава на Христа, тук, сега и през вечността. Брат Одриме, по друг начин не трябва. Сестрата с костните работи. Значи това зюмбил ли се казва, който прилича на люлика, ама зюмбил, нали, в една малка саксийка, бял зюмбил, почна някакси така да цветецата подреждат и го вижда това нещо и чувам, трябва да се полива. Как да се полива? Ми не знам, така чувам. Той като цветец, какво се полива, ти ще кажеш духовно. Нещо, което е дъхало, може да се сравни с душата на човека. Виждам зюмбил в саксийка и чувам, да, трябва да се полива. Това, чувам това казвам. Така, като аз забравих да предложа сестра Роза и брат Тодор Строгар, ама Господ ти подсети, като се моля за сестра Роза и за сестра Петка от това, нали, те са загубили се пози, така ми се припомня някъде в Юда, в посланието на апостол Юда, има такъв стих, който казва, молете се на Светия Дух. Защото на никой на друго место го няма, там пише, молете се на Светия Дух. И си мисля, и си мисля вече от мене, че като Светия Дух е казвам, че Той е утешител. И като се моля да ги утеши, и не само ние се молим, само Той може да ги утеши. А, за тези, които... За утешение, защото Господ е ходатай, а па Той е утешител, нали така се получава. И като се моля, Господ, аз му казвам, Бог Свети Дух, Бог. Той така ще ги утеши, че няма да има тази болка в сърцето. Аз съм минал по този път и знам, че когато се молим Светия Дух, изведа се така всичко, просто така, като упойка почва да се брат Петър и изпира болката за близките. И да не дразна там, как за величината. Управниците вече са вързани от духа на Петриста. Това човек, управниците. Вълчение, апостол, управници и чувам, вече се вързим от духа на Антихрист. Това чувам това казвам. Да, се сменя. По повод управниците и вълчението чувам, вярата на представителна вълчина. Какво? Тоест показва цена. Външна вяра има ли? Външна вяра има ли управници? Представителна вяра. Представителна, че се показват, нали, казват, че дават пари, ама всъщност вярата им не е много истина. Аз тъй къде четех това. Тази. Вършена Тодора. Да. Те са сини и се помолил за нея и тя минала пред. Царцата. И сега тия нашите богаташи, като направят една църква, дадат нещо за Божието дело и ще минат пред митарството, сигурно. Да, ама има една притча много сериозна. Едно парченце от парченце на едното блюдо, а на другото блюдо чешма, училище, църква и това се тежи. И се тежи. Едно тежи. Да. Едната за всичкане е. Той дал камъче на единия просек от там, където мост е на моста, като минава по на Рица,
имало един просек там и той го дал едно камъчик и казал, с това е направен моста. Слепия поровил една сълзица. И после ангела служил тая сълза и той казва и добрите неща. Моста на Парица, църквата в Хонаре, еди къде си там направи, слагай, слагай, обаче не може тя да тежи повече. Така. Така че и те, ако са разплакали много хора и са разплакали някои хора и са натрупали богатството с сълзите на хората и са им вземали къщите, и аз там какво чудо беше, сестра ми щеше да се повръхи, като и вземаха къщата, става неправда. И сега тия хора, дали, дай Боже, ни ги прощаваме. Имаха право на една шеста от има. Една шеста и вземаха църквата и тя плака, на какво да прави. И тия сълзи, а здраве си. И после тия богаташи дава там, нали, 1000 лева за църква. Не казваме да не дават, нека дават на Божието дело. Имайте преди, че Иван, цар Иван Александър е давал много пари. И са построили много манастири и църкви. Надолу по Гърция, по Летам къде. И въпреки това България падна по Турско. Защо? Защо? Любовта между братята я нямало тогава. Кое? Любовта между братята у управляващи е нямало тогава. Е, дали се разпартечо си България на три края? А, така. Не е имало любов. Казай това. Така. И сега не? Когато се моли за сатанисти, магиосници и всякакви други, виждам една конна армия. И се казва, Христовата армия победи армията на сатанистите и магиосниците. А те сатанистите и магиосниците бяха пеша. Пеша войска и... Ами, самата ли ви казах за... Един човек попаднал на някакъв... Един магазин да си купи дал нещо кафе и попаднал един сатанист. Ама той вика 2 метра грамаден. Той това ви като жарко ще беше. Погледна ми и вика, ти си християн. О, откъде знам? Духа го разпознава, веднага. Го разпознава. А ти че му казал. А ти си сатанист, нали? И он е казал, вярвам. Аз съм сключил договор с сатаната. Знаеш ли какво ще направи сатана? Вашия Христос ще го даде за триножника, е така. Така Сатана ще направи с Христос. Това е... Разбирате ли, че има сатанисти? А, вие си въобразявате. Какво си въобразявате? Какво си въобразявате? И вика, настърхна, ще ти смазваш, ще ти смачва, обаче той само му е казал, в името на Исус нещо и оре се е написал. Разрусе, едно момче, младеж, хубавец, такъв като Владимир, млад човек. Вика, аз съм бивш сатанист. Моля ви се да ви помогне. И той има голяма власт между сатанисти. Имам две звезди. Те си имат като тия лейте. Сигурно петолъчки има. А? Сигурно има петолъчки. Петолъчки има. Две петолъчки на рамената. На едното рамо петолъчка и на другото. И ако се съблесе, всички сатанисти му се покоряват. А шефа на сатанистите в България има три петолъчки. Има петолъчки на това. Всички те го познават. Знаят. Освен това, може да срещнете момчета, момичета с обърнати кръста. Дългото рамо, дали, надолу. Дългото нагоре. Нагоре, нагоре. Дългото нагоре. Дългото нагоре. Да, нагоре. И, обаче един свещеник говори по това въпрос по телевизията и каза, аз такива като ви. А, право, вие почитате апостол Петър, нали? Да. Какъв апостол Петър? И той вика, разпънат с главата много. И вие носите, вика, кръста на апостол. Какъв кръста, като ние сме едикви си?
И гледам едно хубаво момиче тук на, на Александър Стамболийски. Седи такъв голям кръсо, брате. Изгледаме злобно така, вика, аз му се усмихка, като момиче си където трохи. Това на Йонка, прийде една сатанистка, облечена в черно трико. Черно трико пристигна на рождения ден, ли беше, ли ме ден, ли беше. Поседа 5 минути и изврата. Не може да ни търпи. И сега някои хора, брати и сестри, вика, вие си въобразявате. Вели си въобразяваме, това са факти. Това са факти. Казвай пак. За съжаление, само мога да кажа. Напоследък имам жестоки атаки в службата. Защото колежката ми е член на БСП и то след 10 ноември. И се оказа той, брат Тодор, понеже ми е колега, ми разказа за каква мрежа и за какво чудо става въпрос, за какъв шпионаж. Но непрекъснато виждам една змия, която снове и стаят. Просто колежката ми във вид на змия. Значи непрекъснато виждаме как като влезе стаята на страха и почва да трепери и не може и 3 минути да стои като вляза. Аз усещам един натиск, обаче Господ ме пази. Но е нещо страшно. Не мога да ви опиша какво е. Едва се издържа. Едва се издържа. Но това е допуснал Господ, какво да правим. Трябва да се молим за такива. Някой казва, че някакъв сатанист казвал, ако знаят християните каква власт има, каква власт имат над сатанистите в името Исус. А сатанистите знаят. Сатанистите знаят. А ние християните не знаят. А се оставаме да ни мачка, да ни кълна, да ни залива с буклуци, с куркои. Те си плащат. Това е страшното, че има такива хора, които има и по църквите и след това къде ще се будат. Откровение пише, по-грото е. По-грото е. Ама аз имах видение на нея. Първо я видях в зелена униформа с червена петолъчка на шапката, с пушка на рамо и марширува заедно с много други войници. И казва, служа на БКП. След това виждам как просто горе някак от небето ли откъде падна директно в огненото езеро, същата тая колежка. И казвам, викам, съвземи се, удари я камион, щупи крака, оправи се крака, падна, щупи си ръката, викам, ти какво искаш и главата ли да си щупиш, викам, съвземи се, упомни се, ти вика какво искаш, нали си християнин, гледай си. Моли се, не, Пачо, моли се, ето една загубена овца. Моля се. Моля се, обаче тя се настървява още повече. Вика, ти ми щупи компютъра, ти това, ти онова, бълва, отрова и злоба и какво ли не, и аз... Моля се, обаче е нещо страшно. Озлобяват се още повече. Жестока работа. Така, за теменушка. Виждам един брониран войник. С щит, с меч, с всичко, с шлем. Не се притеснявай, бродираме. За Лора за изцерение, ако повярва истински, ще бъде изцерена. От сърце, ако повярва, ще бъде изцерена. За дух на немощ. Значи гръмна черешово топче. Той път не е оръдие, а е топче. Черешово топче. Ще научим нещо за, за това дух на немощ, откъде идва и какво прави. Много хора се оплачат. Сестри и братя следват дух на немощ. Аз правя сега, може да го знаете, така е известен на бача Киро, Цецо Йогата. Абе, я вика, това мога да бе страшна немощ. Да. Аз съм вика, по пътищата слагам тия бордюрите. Тия бордюри, не знам колко килограм, дигам и слагам. Обаче това хода, като препарирам. И дойде той,
там в Гурбича града, го викнем, ще го горихме, дух на него ще ходи. Абе, оправих се ви, честно. Казва се, че е дух. Дух си. Дух на него, който те смазва. Така, отново за сатанистите и за магиосниците виждам един мъж, който опъна лък със стрела, готова да бъде изстрелян. Ами кълнат това със стрелите. Кълнат. За Булина ливада. Тя е дух и крепило на истината и се вижда една голяма факла да гори. Ай Боже. За Израел. Ще бъде възстановен както си беше, но в усилно време. За болна сестра, за очистване, тук за кости стави, за тялото. Виждам странно видение, клоун. Какво виждаш? Клоун, клоун от цирк. Не знам, това виждам. Да не гледаш тия разни филми такива. Цирка жизнь. Плов. Не има такова. Не знам. Защото сутрита ми се обади една сестра, която има проблеми и чула глас. Бог поругаваш ли бива и ми пита какво значи това. А викам без да се усети. Гледаш ли филми, дето се подиграват с Бога. Цирка жи разни. И като се измееш и каза, нали, нещо, тук е сега около 20-30, ще има такива филми. Нали, да се подиграват, да се... И си готова, се участва. Не казвам за тебе, че е така, нали? Възможно е. Възможно е. Подигравачи ще се явят, казва апостол Петър, които ходят по Божия си страци. Ще се присмиват, ще се подиграват, когато ние се смееме заедно с тях и ставаме с участие. Такъв е станал президент на Украина. Такъв е станал президент на Украина. Да. Зеленски. Министър-председател. За и брат Йордан виждам да върви една светло кафява крава. Да, не знам. Крава виждам. Не на петна, един цвет. Не, не, бе, светло кафява крава. Крава? Да. Кравата мисля, че е добро било. Не, не знам, кравата е... Дава мляко. Дава мляко. Може да дава, може да, да не дава. Абе, да, може ли да пиеш много мляко и сирене да ядеш? За това момче, което е психично болно, не знам, има ли светли периоди, може ли да се покаява? Ако може, едно от Добрич ли каза, че е психично болно. Ако има светли периоди, да се покая по мирния договор. Покаява се, то обаче. Обаче греха. Малче е родено извън брача. И вие си даваме сметка, че тия извънбрачни деца са под проклетия. И Бог иска да ги спаси тек. Обаче за да ги спаси, майката трябва да се покая. Трябва да изповяда греха си. Да може тия деца да бъдат помилвани и благословени. Добре, друг лек. А тези, които живеят като... твоите така съжителства имат деца без брак, те пак ли се водят деца и без брак? Как е било? Как се? Не могат ли? Не, не, те са... Чак, не. Имаме и случаи, които са заченати преди брака деца. Еми аз знам един такъв случай на мои родини. После майката казва, защо Господ ми дава детето ми. Защо се отвори те? И защо ми са преди брали детето? Господи преди. Хората види, това не е значение, това всичко и значение. Ама всичко. Всичко има значение. Имах един сън наскоро за една сестра, която си има за много такова. Обаче двете дъщери страдат.
много болен друг, много болен. И аз една година за седмица, че тя е дотре мен и ми казва. И първата ми дъщеря, и втората ми дъщеря заченаха преди рака, преди да съм включила граждански брак. Тия две деца са родени с Бог. И те сега страдат. И тя е в църква, ходи на църква, май правоверно. Обаче греха си върви. И какво мога аз да направя? Мога само да се моля за тия деца, повече нищо не мога. Но хората мислят, че няма значение. Няма значение. Има значение. Искам да ви насърча да прочетете 117 псалом от 19 до 29 стих и Лука 19 глава от 28 до 38 стих. Добре, Панчо. Аз за това ни град пешо. Насърчихме се. И аз искам да попитам, Панчо всеки ден и насърчава всяка служба, не? Прочетахте ли вие някои от тия псалми? Някой от вас прочете ли? Не, защото мен други работи ми насърчават, не точно те. Библията е с пълно спорина. Казвам 103-ти псалм, то е, е така, вечерно време, 103-ти. 103-ти. Вечерно време се чете, много препоръчвам го на всички, това Панчо го каза, но ето 103-ти псалм, Бог да я прости, майка ми на Изус го беше научила, защото той в вечерната служба се използва. Да, вечерната. Да. Ами ли че 3, 5, 3, 6, 3, 7, пъде, ако ми искаме да се насърчаваме, ами има псалми на език и Господ на сътворение. Имаш ли? За едно момче, 18 годишно, брат Петре, не знам кой го прави. Иван. За Иван виждам един камион, който изсипва трошляк, такива камъни. Трошляк в някаква бездна, не се вижда дъното, но камиона не е истински, като малко като детска играчка, нещо не е истинско. Дали изхвърля тази тежест, но не е истински камион. Ами, може би ще се освободи от тази тежест. Но той е като детска играчка нещо. Запали, запали вам. И одеве, одеве, брат Христо тук сподели за тая сестра, че е видял зъмбил, който трябва да се полива. Да. И ми поливането е Божието Слово, водата е Божието Слово. Така ми дойде на мене, не знам. Еми да, казано за Маренка, да, ще дам една вода, когато като пи, от тея не го душа днеш. Значи трябва повече, като да четеш Божието Слово, то се отнася и за мен. За всички, за всички. Защото малко се чете, трябва да се признам, ето това чува. Откара да четем, ама ние да го четем. Да, превърчаме. За Коста да се помолим и за Ели да се помолим. Да. Искам да изповядам нещо. Казвай. Събрание, защото поне аз не се спомням да съм изповядал. Значи във връзка с това с децата, които са заченат преди брака. При мен е също това нещо, не съм го изповядал на събрание. Моля Бога за прошка. Какво аз не разбрах? За децата, които са зачнати преди брака. Да, твоето дете е преди да, брака. Значи изповядам го, съжалявам много великолепен. Ами спасението е повинено го, това дете да се отрече. Кръстено ли? Кръстено. Не, кръстено, да. Кръстено е, ама преди това го изповядам, не сме го изповядали. Да, добре. Така и този Димитър от... Къде беше? От Добрич. Трябва да го кръсти майка. Ако не е кръстен, то е отстранен от Божието семейство. И тук е грешката на почти всички евангелски християни, че лишават децата си от благословение, като не ги кръщават, даже си подиграват, наричат тия, които си кръщават децата, детекръстници. Нали? Детекръстници. А без да знаят, че попадат под проклятие. 124-то правило, Лаодикийския и 59-то на Картагенския събор. Карват под проклятие. Нали, човек може да не си кръсти дете. Обаче, ако проповядва да не се кръщават деца, анатем. И маса пастири са под анатем, защото те го проповядват.
и вижте какво става с децата им. Понеже аз познавам на много пастири децата, едни са психиатрията, други са наркомани, други са проститутки, това са деца на пастири. Аз ги познавам лично. Между нас идваше Стайко, нали помните? Да. Той излезна от психиатрията. И баща му прокладваше да не се кръщават деца. А ето резултатът. Изговореното на този събор си стои. Анатема на хора, които проповядват деца да не се кръщават. Анатема. Отлъчени от църква. Те може да не си кръщават, но да не проповядват. И маса християнки особено. А, не, те православните си. Те децата не разбират. А вие какво разбират? Децата много добре разбират. Кажи какво? Още нещо искам да изповядам днеска. Майката на съпругата ми каза да се молим за нея. За теб или за нея? За нея. За тъщата. Тъщата. Обаче разбрах, че там един наш бивш брат е започнал да гледа и дали е куршуми. Дали е куршуми. Дали е куршуми. И е лял наред и на тях и на всичките. Ого! Мог да им помогне, нали, на всичките и на всички тия, които могат да им гледат куршуми. Абе, ние се молим да се отрича, защото иначе минава на другата страна. Имам един брат, с него сме приятели 50 години. Ходехме заедно на църква, Панчо го познава. И той започва да ходи на врачка, на гледачки, за да помогнат врачките да се оженят дъщерите му. И почна да върти това махалото. Като отива при една врачка, тя му каза, ма къде си дошъл при нас, ти си от нашите, вика. Ти си от нашите, християни си. Иван от Герб. Ти, вика, си от нашите, какъв християни си. Викам, това да му каже врага. Нали? Ако аз му казвам, значи, той, абе, ти не разбираш. Знаят духовете. Те знаят. Знаят. А когато беше ходил при Ванга, неговата сестра, едно табло електрическо беше гърнало и беше изгорено много процента там, нали, тялото, кожата изгорена. И той отива при Ванга и на вратата тя, ти какво търсиш при мен, бе? Ти, който си благословен от Господ, какво си дошъл при мен? Е, така го изгонял. А сега другата врачка, о, ти си от нашите. Вече е минал. Така че и неговата тъща, нали, вражалиците, тя се оплаква постоянно, нали, ама не си виновен. Не, тя ни казва, обаче тялото каза, че той е дошъл и млял гости. Тялото, ти би. А пък аз искам да изповядам, че съм, не знам, натварен съм от другите другове, през задъмили, от моето непокорство или от друго, да се молим Бог да ме освободи напълно всички. Господи, молим те за брат Коста и още една нужда имаше. Коя беше? Молим те за брат Коста, ето той изповяда греховете си, твоето слово е вярно. Изповядайте един други му греховете си, молете се един за друг, за да бъдете изцерени. Амин. И затова те молим сега това, което той изповяда. Детето е заченото извън брачно. Ние те молим и за това дете, то е кръстено вече, да му отсечеш всяка наследствена обремененост, да го помилваш и да го опазиш от сексуални демони. Да, Господи. И брат Коста да го опазиш от всякакво зло, благослови неговата тъща. Молим и те ти директно да й говориш с тия леените на куршуми и гледане на карти или на други неща, не си дава сметка, че вкарва под проклятие и себе си, и децата си. И ние те молим и ти да я стреснеш, Душия свят, и да я изобличиш, да се събуди, да се стресне, защото с тия неща носи проклетие на своето семейство и на семействата на дъщерите си. Амин. Помилвай и мъжа и Димитър, благослови го, Господи, моля те да им дадеш спасително покаяние. Смили си за брат Коста тия нападения, които чувства. Ронирай го, очисти го от
всякаква наследствена обремененост от рода на баща му, на майка му, на жена му, ако има такива, очисти го, освободи го, Амин. Да върви след теб, да те следва и да изпълнява волята ти, защото аз вярвам, че ти беше го призвал да ти бъде служител, да ти служи. Господи, помогни му. Смили се над него, смили се над съпругата му, смили се над дъщеря му, смили се над майка му, смили се над целия им дом и род. Слава да бъде името ти. Благодарим ти, Господи. В Твоите ръце се оставяме. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат със всички нас, Амин. С домовите ни, Амин. С църквата ни, на всичко, което си направил, с църквата Христова на това място, Амин. В град София, в цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин. Господ с всички нас.